Уважаеми дами и господа, пушат цигара, но знаете ли, като сетих за шлометерната вълна, за не чисто 5G мрежа, по този начин, аз знам, че от финансова гледна точка, като държава, но въпросът ми, само аз ли за усилията спрямо малко повече можех да направя малко повече с останалите, или явно не мога да се разберете помежду си, или се трябва ми докато някой направи по-мащабна първа крачка, пък аз не мога да спра. И се сетих за здравеопазването, за детокса. Спрямо миналото, 2016, то там има около 13 минуса. Или 14, в цялата държава. Та, защо сме станали на 60-67 възраст, спрямо финансите ли? Ето това казах, като е подкрепа 5500. Защо ли? Плюс. Ще ме разберат, ще ме запомнят, но ако дали имам паралелен свят с лудницата от страхова невроза от наследство, глупост. Не всички имате мнение спрямо това. И за да оцелете в този свят за промяната, пак давах някакви отговори за миналото, защото аз поне ясно и точно, правосъдно и юридически съм се изразил по този начин и не съм засегнал интересите на частни лица, от частния сектор, дори от бизнеса и от държавно ниво, така че е смешно. Международно. Той преди беше така. Дори да не го знаете ясно и точно, на теория на практика, както аз ви го представих, защото много хора го правят, и аз съм допринесъл от гледна точка на правосъдието за Европейския съюз, пък има хора, които все пак принципа е принцип, имат стаж, имат, но не с мнението шлометрено, защото и там се руши кариера малко. Да знаете, де ще живея по-дълго ли? Ами особено като си сам, разходите са само за тебе, имаш финансови средства. То е нормално да живея малко по-дълго по принцип. Затова не съм се оженил, защото здравето на първо място. За годините ми, може и по 27, но трябва да е завършила бакалавърска степен. Пак знаете, мама и тате, пак аз съм и баща и син. Не е лесно за отговор и продължението. Защо ли? За 2-3 деца е така. За 2 години, пак не знаете, за 2 лева, за 2 евро, за наследството, къде е главата. Казвам го по този начин. Дело ли? Дистанционно Google ги убивам. То е истината. Трепя ги правосъдно в Google. Защо ли? Много дела има покрай мене дистанционно, без име с папката ли? Там е за първото и второто. Картотеката в здравеопазването и другото под въпрос и до сега. То просто сменя листа спрямо едно и също. Или знаете за CV-то, то е достатъчно.